разкопаването на тунела Троян-Кърнаре пътя между Северна и Южна България ще се изминава за 15 минути. През 1984 година, когато започнах работа в гара Карлово като ревизор вагони, тогавашният началник Тодор Тодоров предложи 4 човека да идем на гара Христо Даново да работим като ревизор вагони на тунела. Тогава тунелът трябваше да стане за 2 години, но тогава мина много време и още го чакаме. Казвам се Венелин Стайковски и съм железничар в гара Троян. Член съм на Сдружението за прокопаване на тунел Троян-Карлово. Известно ни е, че още когато гарата е откривана през 1948 година, един от лозунгите е гласял, че влака за Троян е бил закъснял вече 100 години. Тези 100 години наистина са времена, в които различни събития, включително войни, са осуетили изграждането на линия до Троян. Троян е бил и в момента е един такъв буден и икономически активен град и местните са искали да имат тази свързаност с железопътен транспорт. Още 70-те години НТС по транспорта са развили 2 проекта, с които са обосновали и продължили тези идеи, но са ги обосновали в съвременето тогава, че може да бъде изградена железопътна линия през града и оттам по течението на река Дъскотина, която се влива в 8 в рамките на града, и да се осъществи връзка на юг към Карлово. Другия проект, който на мен е известен и по който са работили НТС по транспорта, това е бил проекта за преминаване през Черни 8, т.е. в подстъпите към Троян да има някакъв разделен пост или гара и оттам да се отклонява линията, за да премине около нашето троянско село Черни 8 и тогава да продължи на юг. С какво е специален този преход през Троянския Балкан? Известно е в историята и досегашните преходи са пъти по-дълги от този проект, който би могъл да бъде реализиран. Този проект би се реализирал с един тунел с много добри експлоатационни параметри на железния път в рамките на 7 до 10 км и колкото по-дълъг е тунела, толкова параметрите на железния път са по-благоприятни и допускат по-голяма скорост. Изпълняването на този проект би било най-късата връзка между Северна и Южна България. Един такъв преход е изключително важен за регионите на Карлово и на Троян и изобщо двата центъра, Северна и Южна България, защото ще осъществи пряка връзка, не просто с регионите на Плевен и Ловеч, с силния южен регион на Пловдив, а също така пълната идея е било продължаването, свързването с линията към Асеновград, с която да бъде продължен на юг още преход към Гърция. Много е важно за нашия регион на Централна Северна България да има тази връзка, защото това би било най-краткия път не просто само към Пловдив и южните, големите градове в Южна България, ще бъде една много бърза връзка към София. Този проект ще даде много на нашия регион, като регион развиващ се успешно, свързан с туризма, защото ще
създаде повече възможности за пътуване, включително и към София, към, както казахме, Пловдив, Стара Загора и други големи градове. Той ще отвори нашия регион, ще се създаде на нашите съграждани много повече възможности, бързина, удобство при пътуване, да не говорим за цените, за тарифната политика, която се провежда и която се изпълнява чрез държавата, чрез превозвача БДЖ, който действа в момента. Така че има смисъл, има защо, има идеи, доказано, че това е необходимо. Нещо повече, това ще създаде възможност на север към Румъния линията към Свищов да бъде продължена с мост. Като гражданин на град Троян добре познавам историята, с която линията до Троян е била открита преди повече от 70 години. И много добре познавам нагласата и желанията на хората и възделенията, които са били, които съществуват сега за продължаване на железния път през Балкана на юг. Прокопаването на тунела Троян-Кърнаре е дългогодишна мечта на много карловци и хиляди българи, също и моя мечта. Добър ден! Добър ден! Билет от Карлово до Троян, може ли? С удоволствие. Приятен път ви пожелаваме с БДЖ. Заповядайте отново.